така, скъпи гости, молим за внимание. Нека с бурни аплодисменти да посрещнем кръстниците заедно с тяхната кръщелница Александра. Молим за бурни аплодисменти, тъй като днес е един много важен ден, както за тях, така и за родителите на кръщелницата. Казваме добре дошли на кръстниците и честит ви празник, защото днес е един невероятен ден. Един прекрасен повод да се съберат толкова с близки, роднини, приятели на едно място, да се напълня чаще догоре и да се отпразнува както подобава. Днес вие пристъпихте към Светото Тайнство Кръщение. Решихте да поемете един огромен и много голям ангажимент да кръщавате това ангелче, тъй като не всеки може да стане кръстник и не всеки ден. Ние ви пожелаваме, скъпи кръстници, да бъдете здрави и да бъдете винаги до това ангелче, да я подкрепите, да я напътствате, както един християнин трябва да живее. Аз искам да попитам един от двамата, днес как взехте това ангелче и как ще я върнете на родителите. Кръстничката да попитам. Еми, еврейче го взехме, християнче го върнахме. Бурни аплодисменти, скъпи гости! Можеш сега да го предадеш на родителите. Това е нещо прекрасно. На вас, скъпи родители, също казваме честита ви християнка, тъй като до сега беше еврейка, вече е християнка. От името на домакините, скъпи кръстници, на родителите искаме да ви благодарим за този прекрасен жест. Ние ви пожелаваме да бъдете здрави и да бъдете винаги до тях. Да се подкрепяте, да бъдете до вашата скъпа кръщелница и всичко най-хубаво за напред в живота. Благодарим ви много още един път. А на вас, скъпи гости, от името на домакините и от името на кръстниците, нека ви приветстваме с добре дошли. Благодарим ви, че сте тук, защото, както знаете, едно тържество няма как да стане без аудитория като вас, без забавления, без емоции. Ние ви пожелаваме една хубава и приятна вечер, изпълнена с много емоции, с много игри. Ние сме оркестър Доко Груп, с оркестър, с ръководител на оркестъра Георги Георгиев Доко, най-добрият, цяла Североизточна България, скъпи гости, и моите прекрасни колеги не на последно място. На здраве казваме и приятна вечер. Кръстниците могат да заемат техните места в тяхната трапеза. Сега ще поканим родителите на кръщелничката с първия музикален поздрав, да поздравим тях и да им кажем отново честито. Чакаме таткото. Кръщава се малка красавица, на мама и на тати единствена, и за мене тя е най-красивата, и всеки се пита на кого е дъщеря. Всеки се пита на кого е дъщеря. Тати ни с очи, мами не устните, ти си наше първо чедо, наше слънчице, да ни бъде жива здрава Александра, на мама и на тати единствена. Да ни бъде жива здрава Александра, на мама и на тати единствена.
дадена наше слънчице. Тати, мама, братя, те обичат от сърце. Пред очите наши да растеш. Тебе къде има, имам целия свет. Пред очите наши Тебе има, има целия свет. Тати ни сочи, мами не усните. Ти си наше първо чедо, наше слънчице. Да ни бъде жива слава, Александра. На мама и на тати единствена. Да ни бъде жива слава, Александра. На мама и на тати единствена. Благодарим на родителите и на тяхната прекрасна дъщеря. Сега каним тук кръстниците за първото хоро, което трябва вие да поведете, скъпи кръстници, и всички гости, за да ги уважим заедно с тях.
да знаеш, мила, ако те обидя, раните ми, аз да ликувам. А да знаеш, мила, ако те обидя, раните Субтитры создавал DimaTorzok.
Show, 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 show.
специален поздрав за един много голям фен на оркестъра. Е, за тази малка дама, за принцеската. Да носа ми живи, да носа
простя за косите ми сиви. Вея косите, а те не представа. Здраве и сили на мене да дава. Бога се моля, но съм и живи, да но ми простя за косите ми сиви. От извора дъще се пие най-сладко. Приятели имам, приятели много, пак у дома при тях се прибира. От извора се пие на колене и на колене се благодари, що най-добрите хора са до мене. Ще са всичките ми. Свеят косите, а те не представа. Здраве и сили на мене да дават. Бога се моля, да носа ми живи, да ми простят за косите ми сили. Свеят косите, а те не представа. Здраве и сили на мене. Благодарим, живи и здрави! Най-вече Добрина да е жива и здрава! Това е желанието на мама и тати и на всички твои близки! И продължаваме с Немало Елено за всички гости!
гостинки в окалю, а в дождь год ради. Гоши, дороги, добры, парва, я не могу лезть, мацо, гостин, дуграно, ту иде, мабрести, керге. Видяхме колко танцуват цъфтаки, сега другото си имаш по-напред. Ги надал сега този път истински. Πόσο τελειώνω μας
adoro. Sabe, estou a que está seguro sobre que tu tomas se sigo.
две точки за оркестра.